направо си е... Ело си го направиш. Направи си сам. Няма проблем, който му си го... Ама това е долу да снимаш колата и да пуснеш в интернет и някой да се направи. Напред колегите си носи отверка. Продаде 60 копия на своя вирус на престъпни структури от цял свят за по $2000. Самият той не е участвал в източване на банкови сметки, но е получавал процент от откраднатите суми. Няколко хиляди души протестираха в Истанбул срещу планове. Да, защото аз от едната страна, Филипа, в единия случай, аз то си направих, че в единия случай е дублиран. Сега е дублирана по механично,